Здравейте хора, аз съм Дани и днес ще ви покажа моята база Стилка Brainrot. Сега първо ще си въртна колелото. Да. Стока, обичайната процедура. За малко от блок. Обичайната процедура. Така, първия Brainrot, Los Maigatitos. Втория, Los No My Hospositos. Los Quesadillas 27 милиона. Los Quesadillas Yin Yang 33,7 милиона. Los Burritos 51 милиона с Fire Mutation. Spinny Hemi 17 милиона. Cupid Hotspot 36. Arcadopus 7,5 Diamond. No My Heart. И последния Brainrot. Искам да покажа. Това е Essox Secola. Тя е Rainbow с шапка мутация, крап и нянг кап мутация. Гледайте колко пари прави. Чакайте. Прави, да знаете, 690 милиона. Мога да ви покажа. Ето, 690 милиона. И това беше. Чао! Днес може да кача още едно видео. Ще видим. Така, чао. Може да снимам.